Да. Ли, как же чува? Капачка, эту. Видишь, капачка-то. Гума. Кам в этой джинер, жаст. Силенски ще гуму. Ха. Силенски ще запуска. Ха. Субасува весел година, да живиш здрав новата година. Всичко да има пари. Е весела. Така малко пари. Не, ще не стака на малко пари. Никога е Мартиновски, мала дяте керебу.